Едни момчета ги хванали от улицата и ги направили общински съветници и районни кметове. По едно време тия момчета се усетили, че в Общинския съвет има икономическо мнозинство, а те не са към него. 2 и кусор милиарда ще се усвоят, а за тях нищо. И решили, ще стават борци срещу корупцията. ЗЕР и те искат да се присъединят към икономическото мнозинство. Успех, момчета! Щом ги ловят такиви от улицата, така се заслужават. Партията, направена, скалъпена за 4-5 дена, такива работи се случват.